като цяло, според мен, по-чистите положения бяха за нашия отбор. Те, може би, първите 10-15 минути имаха някакъв домакински превес. Личи се, че са така научен отбор, може би с високоплатени футболисти. Имат и школата, но като цяло по-чистите положения мисля, че бяха за нас. Какъв матч ще бъде на стадион Георгия Спръхов според теб? Левски трябва да атакува от първата минута или да действа малко по-предпазливо? Нашите треньори, ръководители, предполагам, че ще изготвят стратегия за този матч и ще видим, има все пак една седмица до реванш. Ивелин, този матч, по-голямата част от него го изгледа на така мерзената скамейка, както каза колегата Феза, от цели града. Какво е това, което ти направи впечатление според теб? Къде надиграхме плъкото на карта, като че ли изглеждаше или беше сочен за фаворит преди тази среща? И дали Левски сега е фаворит предвид резултата и играта от първа среща? Все пак знаете, когато се премахна това правило за голова на чуж терен, от една страна е добре, от друга не чак толкова, но матчът остава отворен. Ние трябва да играем. И знаете все пак, че на Герена играем по доста по-различен начин, благодарение на синята публика. Какво да ви кажа? Може би тежестта днес спадна предимно на халфовете и на защитата. Нормално, защото седяхме по-прибрани така среден блок и направихме доста опасни контратаки. Какво даваш тези пропуски в два поредни мача? Доста така понатежаха и можеш и двата мача резултатите да са по-добри. Пропуските, аз отчитам по по-друг начин малко нещата. Щом се излиза на положение, добре. Това, че не се вкарва, не е чак толкова страшно. Важното е, че се излиза на положение. Щом се излиза на положение, значи много голяма част от играчите са се разположили правилно на терена, за да стигне от това положение. Аз винаги така съм възприемал нещата, не гледам като фен кой е вкарал и кой не е вкарал. Видяхме един Ивелин Попов изключително спокоен, след като цели градата, нещо неприлично за теб, аз и някои от колегите, където познавам от по-дълги години, като изпускаше положение, се досваше по две минути, а сега веднага даде така знак на всички съотборници да са спокойни, въпреки че можете с този гол да победите. В европейските мачове е доста по-различно, както виждат и самите наши привърженици, когато играем Европа, не се ядосват на грешка, а те подкрепят, те окоръжават да продължиш. За разлика, примерно, от вътрешното първенство, когато са свикнали Левски да побеждава винаги с разгромен резултат. Самата нагласа, самата настройка е по-друг начин. А и за вас съм спокоен, за други съм нервен, така че, какво да ви кажа? Хубава вечер!